240 са иззетите автомобили от водачи, установени да шофират след употреба на алкохол или наркотични вещества. 120 от колите са на собственици. Установени са към момента 92 присъди осъдителни, с които вече са удържавени 11 МПС-та, за други 48 тече процедурата, която е в компетенциите и прерогативите на Националната агенция по приходите и нейните териториални звена. В тази връзка искам да кажа, че нашата работа по противодействие на този вид деяния е активна и продължава да е активна. Само за справка ще ви кажа, че за 29 дни от началото на месец октомври имаме установени 37 водача, които са управлявали след употреба на алкохол или наркотични вещества. Съответно са прибрани автомобилите им в местата ни за съхранение. От полицията посочват, че случаите на управление на автомобил от пияни и дрогирани водачи в област Шумен зачестяват. През изтеклата седмица на територията на областта имаме установени 9 водача, които управляват под въздействие на алкохол. 17 имаме установени неправоспособни и 4 водача, които управляват под въздействие на наркотични вещества. Издадени са 517 електронни фиша за превишаване на скоростта. Наложена е глоба в размер на 1200 лева на водач, който повторно е превишил скоростта. Глоби в размери на над 600 лева са получили 20 водачи, които са превишили максимално разрешената скорост с над 50 км в час.